Бабо, какво слагаме в македонската наденица? Какво слагаме в македонската наденица? Павка, какво слагаме в македонската наденица, бе? Чичо Панчо, какво слагаме в македонската наденица? Малко пеперец, лучец. А в Родопската – чубрица. Знаем всичко за тях, защото ги правим тук. Деликатес Житница. Колбасите на село Житница. То нищо не се вижда. Махни се от камерата, де! Чакай. Така, ние сме от село Житница, селото на наденицата. Ние искаме да отправим обращение към село Смилян, селото на Боба. Вашият Боб всеки го знае. Ние правим наденици, вкусни наденици. От край време сме в една чиния, да вземем да се побратимим. Да си стане Боб с наденица! Значи, сега тук е празно, ама като дойдат, представи си музика! Оттам идват надениците. Тука ври Боба, а масата е от тука до до тука. Хайде, почваме, идвайте! Взимай, Алекс. Как ги е наредила? Браво на майката! И след това ще се отредиш и ще си хапнеш. Тихо ти, сега ще опипат! Сега ще ти дам. Ами такива сме си. За нас кренвиршите са въпрос на чест. Деликатес Житница. Колбасите на село Житница. Рекламата си е реклама. Ама друго си е да опиташ. Яш. Какво ти крепеше, Същите са. Да. Деликатес Житница. Колбасите на село Житница. От нашите са. Да ви е вкусно, но то с нашите няма как да не ви е. Вкусни кремвиши от деликатес. Житница. Тази реклама може да я скипнеш, ама нашите няма как да ги пропуснеш. Кремвиши от деликатес Житница.